EcoWave става Blue Mission, защото течните препарати тровят водата ни след пране всеки ден. Ще го кажа директно. Най-големият проблем в прането днес са течните перилни препарати и капсулите. Те са удобни, те миришат силно. И точно заради това се предозират постоянно. Изследванията за отпадъчни води показват, че след всяко пране във водата остават повърхностно активни вещества и синтетични аромати. Не знам точния процент за България, но знам едно. Пречиствателните станции не ги премахват напълно. Като родители това ни удря най-силно. Переш дрехите на детето си, мислиш за кожата му, за облива, за аромата. И не мислиш за водата, която оставяш след себе си. И ние също не мислехме в началото, казвам го честно. И ние бяхме част от проблема. Създадохме EcoWave като по-щадяща алтернатива на течните препарати и капсулите. Кърпички без излишни пълнители, без смерене, без изливане и без тежки химикали и токсини. Формулата ни остава същата, прането остава същото, но осъзнахме нещо по-голямо. Ако спрем до тук, пак се затваряме очите. Затова EcoWave преминава към Blue Mission, защото не стига да замърсяваш по-малко. Трябва да започнеш да чистиш натрупаното. Blue Mission означава конкретен ангажимент. Очистване на реки от пластмаса и отпадък, показване на резултати, отговорност към водата, която децата ни ще пият утре. Прането ти не се променя. Изборът ти вече има обаче огромно значение извън дома ти. Нещо с много по-голяма мисия от това до сега. Ако искаш да спреш, да предаваш проблема нататък и да бъдеш част от решението, влез в сайта и подкрепи прехода ни към Blue Mission.